е това? Да усетите дали има разлика веднага. Той по-леко. Сега ще ви покажа каква е разликата с канген вода на виното, както казахте вие. Имате ли някаква ваша вода? Обикновена. Няма значение, дайте да не кажете, че правя някаква... Дайте малко. В смисъл да не кажете, че слагам някаква гадна вода или нещо друго, дайте от вашата вода. В едно, че сложим от вашата вода, в друго, че сложим канген вода, ето от вашата, ето тук и в уискито сложим по една лъжичка от вашата, ето заправите, благодаря ви за водата. И сложим от канген водата. Тя е с променена структура, алкализирана, филтрирана е. Ето вижте, кажете дали така. Първо тестваме тази с канген, която е, и веднага от другото да не минава време просто, да усетите дали има разлика веднага от време. Веднага от другото да не минава време просто, веднага да не минава, да може да усетите разлика. Той по-леко излезе. Да, омекотява водата, това прави омекотява. Добре, али ми леко са минава водачета? Да, няма проблем. Благодаря. Чакай се, дай на другото, че дай ми визитка. Почти се още сладне, ама не сладне. Да, това е вече интересно. Планинска чиста канген е завръщане към първоизточника. Това е идеята, да се върне чистата вода, която е била. Ето и на вас един. Заповядайте в нашия офис, на колхозния пазар се намира. Да, заповядайте, ще покажем. Който прави машината, ако искате, няма проблеми, но имате възможност 50 литра вода да се вземате в рамките на 2 седмици да усетите ефекта от водата. И може да се го правите и вкъщи с кафе, с всичко. Супер. Дори имаме... Ясно, ще дойдем. Да, заповядайте.